уверен. Тук ние много учихме, много знания получихме. Днес ще ги затвърдим и на практика приложим, като ги пред вас изложим. Първи част. Стига вече математика. Стига български граматика. Писмени контролни, човек, природа, четене, общество. Стига вече четене и математика. Предлагам да има награждаване. Нека има. Имаме медалисти, които искам да наградим. Това са децата, които стигнаха до финалния кръг в състезанията към Съюза на българските начални учители. С златен медал Николай Гергишински. Златен медал Диана Тодорова. Сребърен медал Александра Дочева. Сребърен медал Йоана Краевска. Елена Обърнатната. Сребърен медал Преслав Якимов. Първи час ще бъде обич и приятелство. Втори спомени. Трети поздрави. Искате ли да имаме само 3 часа? Да, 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 да. Добре. Предлагам да имаме и още 1 час раздяла. Искате ли? Не. Добре, тогава да започнем с първия час. Хайде, Теди. Най-прекрасна на земята. Тя е обичта към мама, тръпка нейно между двама. Към родината обична, към роден дом и родна стряха. С любов печелиш всичко, всичко на земята. Обичта е като пролетен дъх, волна като вятър. За нея изкуствени прегради не бива да се поставят. Обичта не е щастие, то път към щастието, което няма граница. И дори да си богат и прочут и знатен, страшно на този свят да си без приятел. С четири очи света по-добре се гледа и е двойна радостта, битки и победа. Ни на болка или скръб, нищо страшно няма. Щом с приятеля на гръб, носите ги двама. Ако в немило стой, сам и изоставен, няма ли да влезеш в бой, даже и неравен? Няма ли да отречеш титли и успехи? Няма ли да му дадеш своите успехи? Че макар да си богат и прочут и знатен, страшно на този свят да си без приятел. Казва се, приятел пръв. Но защо е той такъв? Затова, че пръв полита в огъня да те спаси. Пръв и без да се запита, прав ли си или не си. Пръв за теб преда пролазва, пръв за теб пролива кръв. Ето за това се казва, че приятелят е пръв. Да, много хора ни подават ръка в нашия красив и светъл път, по който вече 4 години вървим. 4 години труд в упоритост и вяра. 4 години приятелство, откровение и обич. Смях и сълзи, сила и устрем. Крачки напред, но и крачки в страни, за да извлечем най-доброто от себе си и да продължим като един истински, като един неразделен, истински и щастлив клас. Напред към новото и неизвестното. А как започна всичко преди 4 години? Някъде в старинен скрин, носиш дъх на нафталин. Легнали са спомени, от сърцето ни отронени. Те помагат ни да знаем вечно, тъй което мина скоротечно. Аз отмятам гъста пажина и изваждам спомени от скрина, за да поведем с вас втори учебен час спомени.
Когато дойдохме тук на училище, започна веднага
към училище. Отначало играхме много игрички, трудно научихме да пишем всички. Учихме риби, бозайници, птички, друго в анализ плюс минус и равно, учихме ние бавно и славно. Правим квадратче и уравнение, ни преподавало с много търпение. Симеон дух царувал, Борис пък мъдрувал, ахилойската битка и жита напитка. Слънце, планети и електричество, учихме ние голямо количество. Сили на триене, валежи, магнити, учихме ние да е упорити. Сбор, умаляемо, глагово, прилагателно, учихме ние много старателно. Пейзажи, портрети ние направихме, песните, нощите ние не забравихме. Щом ние прекрачихме школският праг, времето мина бързо, но как? С много обич и уважение, както и с много взаимно търпение, както и на нашите скъпи родители, така и на всичките наши учители. И ни хвалиха и ни наказваха, но преди всичко на нас ни показваха, че ние трябва най-вече да се учим, за да успеем след това да сполучим. Ето защо ни дойде вчера с нас гората. Цял се добит ли писа домашни? Домашни! Като заседнах пред компютъра, вчера като се прибрах, на компютъра се заиграх и не четох нито час. А пък днес в училище почна се едно мъчилище. Аз пред бялата дъска дълго-дълго си стоях и мълчах, и мълчах. И тогава госпожата наруши ми тишината. Дай бележника за час да ти пиша двойка аз. Тя размаха. Тя размаха пръста на ръката. Аз се хвърлях. Отправих май. И ще трябва от сега повечко адъчета. Да не стане за беда, пак да се червя пред бялата дъска. А ти вчера къде беше? Пак ще ме поблагодари. И още така, футболист за вас голям. Всичките трансфери знам. Футболната шампионска лига за моите способности не стига. Ритъм толкова всеки ден, да знаете ви от мен. Че на шампионата е гол ще вкарвам с главата. Ритъм неуморно аз, след колкото бързо тичам. А влезем ли в час, урока да слушам обичам. Само с футбол дори може света да се покори. Но искам всичко за света голям да науча и да знам. Ако в Манчестър родината играя, къде е стадиона в Англия да зная. И футбол и уроци, и затова ги водя ръка за ръка. И днес ние много научихме и много знания получихме. А сега е време да се поздравим и заедно да се повеселим. Започва третия учебен час, поздрави! Следващия стих е поздрав за всички наши учители, с благодарност за грижите и с извинение за непослушанията ни. С твоя пръстън тъжно се разделям, най-хубавите си години ти дарих. Последен звън, по моята е смелост, щом в очите парят на изплакани сълзи. Направи ти сега бедното търсе, училище, най-хубавите си мечти. Пораснах тук, а трябва да си тръгвам. На мястото ми друг ще се вреди. И тихо ще пристъпи в клас, където чака ни учителят смирено. Нима не чакахме отдавна този час, когато се доказваме с време. За последен път чина ще ме приветства, с магия танцуваш върху бялата дъска, чертая спомените в далечно пътешествие във времето, в което сме били деца. Раздялата боли и пълнят си очите, по пъти си поемам с наведена глава. Поразна малкото момче с мечтите, което тук се учиш и тук се зря. Учителите помнят всеки час. Раздали младостта си на децата, те песните изпяват своя глас и с устните отключват светлината. И тук спя. Yeah.
очите, някак на глави да не се света. А не усетно се нише храните и посаякнаха моите крила. И посаякнаха моите крила. Още запалям очи и не виждам. Нещата, които са по-важни от урока. Изкласихме бързо класовете, пораснаха децата първолаци, не се смениха само класовете, надлечните двойки и юнаци. Погледнат ни учителките строги, но този път на место забележка, въздишка, стон, сърцето им тромба и не откриват правописна грешка. Те виждат само личицата на своите деца, порасли птички, изпомени на хубът им душата за малките разрушени главички. И сякаш беше вчера първата ни среща, как гледахме ги с стреснати очички, сега са пак сред своите хлапета, рисуваме за Бога своите ръчички. Сълзи напират, в гърлото засядат и искат да прелеят от очите. На всеки от себе се раздаде да носят част от нея в душите. Дано запомним правилата правописни и таблицата трудна ще ни трябва. Тя, класната за всичко, се погрижи с цената на това да е досадна. Учителките ще се молят и надяват най-важното им правило да помнят. Това, което даваш, получаваш, житейската им истина е изконна. В
сърцето на учителките строги, след всяко име въгленче остава. След огъня на детското порастване, завинаги гори една жарава. Но днес е празник, всички сме готови. Готови сме за следващо стъпало, с очички вперени в хоризонти нови. Очички наши тяхно огледало. В тях се оглеждат днес учителките строги и виждат това, което е раздало. Там виждат, знам, научих мога, това е всичко, за което са мечтали. Всеки един от вас, не само тези, които излязоха напред с отличията си, с успехите, които се гънаха, всеки един от вас е положил достатъчно труд. И за това с госпожа Лисиденска сме ви изготвили по една грамота на всеки един от вас. За това сте били част от нас 4 години, за това, че сте били достатъчно уважителни, добри и трудолюбиви. Денислав. Върни се към фотоапарата. Ей, батко. Рали. Обръщате ги към фотоапарата, купчите. Върни се към нас. Ела, аз не иска да ряка.
С една малка крачка напред, вие вече я направите. Сега трябва да извървите пътя. Знам, че сте подготвени за него, но все пак не забравяйте да вземете със себе си следното. Трудолюбието, упоритостта, смелостта, любопитството, търпението, приятелството и най-вече носете във вас любовта и усмивката. И не забравяйте, че ще се отвори само тази врата, на която сте почукали. Вашия живот е във вашите ръце. Пожелавам ви слънце, което да озарява дните ви. Пожелавам ви малко дъжд, за да можете да се радвате на дъгата. Пожелавам ви да мечтаете и да се борите за мечтите си. Пожелавам ви най-добрите приятели на света. Нека вашите победи бъдат повече от песъчинките на бреговете, на всички океани. Нека вашите радости са толкова много, колкото звездите във Вселената. Нека всеки път, който избирате, да води до това, което е истинско красиво. Нека светлината вътре във вас озари целия свят. Нека всяка рана носи мъдрост. Но не забравяйте, че където и да отидете, каквото и да направите, трябва да бъдете добри хора. Изминаха 4 години, откакто прекрачвате прага на училището и вече завършвате първият етап на основната образователна степен. Пораснахте пред очите ни, не само физически, а и духовно. От мъднички първолачета се превърнахте в знаещи и можещи, смели и отворени за света, момичета и момчета. Заедно с нас преодолявате трудности и откривате непознати светове. Бъдете живи и здрави! Нека ежедневието ви бъде изпълнено с много радост, успехи, слънчеви усмивки. Стремете се към добротата, защото ви е много необходимо в живота. Никога не забравяйте, че човек се учи, докато е жив. Нека науката бъде съществена част от житейския ви път. Вярвайте в себе си и се борете да реализирате своите мечти. Обичам ви. Добър път! Училище с тебе се разделяме, с усмивка нежна, светия пролета. Дойдохме преди време неуверени, но вече сме пораснали деца. Без нас навярно, дъжище с старите, растяхме сред уроци и игри. Годеяхме, споделяхме си тайните и станахме приятели добри. Сега сме тук облечени тържествено, с мечти, с цветя, с радост и снага. Пред нас беше тук лятото божествено и ние ще растим като слънца. Навярно света в сделата е срещата, с нови хора, с нови светове. И нека да живее в нас надеждата за обич и приятелски ръце. Учители с добро благословете ни, училище бъди ни ти звезда. Сълзите в очите ни за светели, дано да се превърнат в цветя. Дано да бъде светло пред очите ни и нека доброта да ни върви. Довиждане, учители, довиждане, приятели добри. Отвори голямата врата, с нежен поглед ти ме погледна. Подаде ми нежна ръка и ме поведе по пътя на знанието. Ти ни подкрепяше в трудни мигове и дни, и лицето твое няма да забравя по мне. Но след години, когато ми срещнах, здравей, учителко любима, ще ви кажем. Да учи ни да бъдем приятели добри. Да се уважаваме взаимно. Отвори ни сърцата за любовта свята. Бо.
Благодарим за търпението ваше, за опората, която ни бяхте. С твоя поглед нежен и мило, учиш и не ти, упорито 4 години. И ето, че дойде този миг, в който разделата ни напърва. Ние ще продължим благодарение на вас. За това, че полагахте трудно и уморно за нас. Учителят е нашето второ семейство. Броят се на пръсти часовете на свършващата учебна година. Краят на учебната година е емоционален период за всички учители и ученици. Бог ви дари с вас, учителки добри! Здраво пеперудата, готов да я смачка заради своята истина. Учителя спокойно отговорил. Всичко е в твоите ръце. Мили деца, животът е във вашите ръце. Дайте му възможност да лети нагоре и напред. Довиждане, любимци наши. Довиждане, пътеката ви чака. Напред, кръвчете, в тъмнина дори. И всеки може да облитне в мрака с воля и приятели. И нека да ви чиснят вас следа, но спирайте ръка да подадете, когато срещнете добра беда. От нас много останаха притчите. Не можем да избягаме от това, което трябва да ни се случи. Вятърът ще ни отведе на места, които трябва да посетим. Слънцето ще огрее хората, които трябва да забележим. Въздухът ще даде живот на ситуациите, които е нужно да оживеят. Нощта ще затъмни нещата, от които иска да ни предпази. Дъждът ще измие плачещите очи, а тъгата ще даде надежда. Отлитащите птици ще ни накарат да се замислим за някого. Този, тези и още много други неща ще се случат, но помни, никога и нищо не е случайно. Антуан Жозеф Утре ще се веселим.
звънеци за госпожа Лисидренска. На 60 годишнината от училището имате честа, госпожа Лисидренска, да кажете завършване на училището и да ви изпратят тези прекрасни деца из Литовско 2023. Емоционално сме всички, но подаръка е разгрявано. Пожелаваме ви да се здрава, дълги години да се радвате на пенсията си и всичките пари от пенсията да ги потрошите за екскурзия. Thank you.